избави от дружките да си остави. Ха, няма той да ги спаси, бързо ветрена носи, запрощете отведнъж мои тежки капки дъжд. Разтворете пак криле, да помолим жълтото але. Хубаво аленце, дъжд прости, трите ти ни прилоти. Трите няма място, аз по сон бих дала на жълтата от вас. Не, додето имам сили, с вас ще бъдат дружки мили. Мълня бяла и зла, слез в светлите поля, слез крилати с гори, на тези пеперуди три. Гладиола, хубавица, ще загинем под злонини, трите ти спасини. За трите няма място аз, но бих послонила червената от вас. Дружкице, не казвай не и спаси се ти поне. Бурята връхлита зла, с вас не ще се разделя. Кой се осмелява образът ми злат, в мрак да затъмнява облаци назад? Трогнахте ме, мили пеперутки, лекокрили, ще ви стопля с лъчите, радостни да полетите. Разкажете вредно по света, че няма нищо по-красиво от другарството и верността. Това бяха децата от село Васил Левски, село Коларово. Сега предстои да видим танцов състав Шевица, село Коларово. Те ще ви поздравят с танците Ширто, Дайчово и Шопски ритми.